Дневна на Лизе? Нет. Хайде, бе. Скрий се бързо. Скрий се бързо. Да, точно ти. Браво. Ай, сега пак. Ева полива тротинката. Оп! Добава ли? Диконче! Хайде, диконче! Диконче! Силно! Да ни пръкнеш? От какво се страхуваш? От боболечката? Къде има боболечка? И там има още? А, така. От коя боболечка? Боже! Исус, малка по-мама? Хайде, пускай се! Пускай се! Какво имаш в устата? Какво имаш в устата? Яблоко. Дупка? Да бъдам горе. Има дуб. А, сега къде си? А? Да те взема ли? Да те взема ли? Да те взема ли? Бам! Ето, Ева е готова отново да папка. Кой ще папкаш? Тя се изведи тук, кой има от джобчето. Кой ще си харесаш? Ти кой има там? Бомбонки! Пепезелка! О, по! Още една влизалка! Зелена? Тази каква е? Тази е с яготка. Thank you.
Браво! Fly in the bottom, make sure you fly shoe. Skip to my room, my darling.